Здравейте хора, сега пусна съм Гришо и хората, ако се изпуснат анимация, е по-добре да го гледат в интернет и така, но все пак още нямам блог и все пак, но приятелката ми, когато дойде, тя ще ми го направи и тогава ще го пратя в интернет, така че да знаете. И добре, и сега виждате Григор Димитров бие 5-1 а това е другият му съперник, казва се Голфин и мисля, че това за този клип, така че 1 минута стига ли ви? Окей, значи ви стига.